Джулика Гава е американска писателка на бестселери в жанра фентази. Родена е на 12 октомври 1982 г. в Сакраменто, Калифорния, САЩ. Когато е 9 годишна, семейството й се преселва в Хавай. Там тя се влюбва в книгите и в тинейджерска възраст започва да пише като първите й разкази са в жанра хорър. През 2010 г. е публикуван първият й роман «Железният крал» от фентази поредицата «Желязната фея». Той е епично фентази с елементи на паранормален любовен роман. Книгата става бестселър и я прави известна, след което Джули започва да пише професионално. През 2012 година е издаден романът и законът на безсмъртните от вампирската антиутопична поредица Кръв от рая. А през 2014 година е издаден романът и Нокът от едноименната поредица. Джули Кагава е международен автор на бестселъри, който изненадва и придава нов блясък на фентази жанра.